Мале сега след това видео, кой знае колко хора ще ме намразят. Да мразят. Имам усмихнато лайно също. Уау, то наистина това е усмихнато лайно. Е, тук идва другото и с това чалгата много често бият в тази. Това чалгата са толкова с Ти някак си целенасочено се криеш от а, светлините на прожекторите, така ли е? Килата имаше едно много яко интервю, в което беше казал ако ще ставате известни, просто за да ставате известни, не се занимай с това, защото това е много тежко. Не, ето, сега ще го кажа. Коронавируса е момента, в който нямаме никакви пари. Спират участията. Жена ми гледаш тогава. Ти до така, Аз... степен ли нямаше никакъв лев? Ми имах лев колко да си платя тревата. Аз съм пробвал почти всеки един наркотик, който може да се сетиш, наистина. Живяхме на Макс, наистина, както се казва, за 5 години да живееш 20. Всяко хубаво нещо успях да го превърна в нещо лошо. И знаеш какво? Това го бях казал в едно интервю на нова и ми го изрязаха. Може да го изреш. Един ден, много пъти с това съм го казал пред приятели, че ако не се занимавам с музика, със сигурност съм шофьор, много ми се кара. Ще стана шофьор и изобщо няма да ми пука. Дай ми точно конкретни стремежи в твоето ежедневие. са две. Албума ти. Албуми. Всеки един артист малко преди да изкара албума си има един много конкретен момент, дето му е най. И ако може, нещо тук да издадеш, както се казва. Нещо, което никой още никога не е чувал. Може да го пусна на микрофона? Пусни го, айде. Пускай. Искрено се гордея, защото наистина това беше първото участие на Емотъра в подкаст и може би общо Второто или третото му интервю някога. Истина е този човек целенасочено, избягва възможността за гостуване, където и да е просто защото абсолютно всички формати са му скучни, безинтересни. В крайна сметка, очевидно моят формат, някак си прави това изключение за него. Съответно, следващите думи, които разменихме, не сте ги чували абсолютно никъде друга де. Той беше абсолютно откровен с мен. Доболка, искрен. Просто изгледайте този епизод до край. Не забравяйте също, че това, което гледате вие е безплатно, на да мен ми коства изключително много време и финансов ресурс. И ако искате да е малко по-леко, ако искате пак в крайна сметка наистина да започна да се развивам с много по-бързи темпове, елате в Клуб Лъв. Това е нашата Дискорд, затворена група с моите най- Отдадени почитатели, които са ми вече изключително и близки, правя живи срещи с тях, ходим си наляво надясно като приятели. Казвам имената на цар Лъвовите, които пък са най-отдадените спонсори на канала Чефо в Клуб Плъв. Това са Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката, Владо и Ангел. Като реверанс към подкрепата на тези хора, публикувам пълните нередактирани цели разговори с гостите ми в рубриката Едно на Едно. Ето, вижте какво си казахме с Емо Тарава специално за клуб Плъв. Техното работи по такъв начин. Много често има. Лицео го заед. Лицео отпускаш Ай, за Искам да го обясня така с емоция, както аз го изпитвам. Ти го обясня с, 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 с прадни, което също е сладко. В крайна сметка всички артисти, като бачкаме, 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 стигаме до един момент, в който осъзнаваме, че най-важното е. Сървайвър, отивах на една палма на 30-40 метра и си правих. И така, ако го направиш, ще видиш, че се успокояваш супер много. Винаги правя по две или три неща едновременно и така съм най-концентриран. Не мога само да гледам филм. Гледам филм и свиря на китара. <laughs> а, г -г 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 Тебе, как те търпят вкъщи, бе? Винаги правя по две неща едновременно, минимум. Като правиш секс, кое е второто нещо, което правиш? Чести почитания, скъпи приятели на та Едно на едно. Много се радвам, че отново пускате YouTube канала Чефо, за да гледате дългите разговори, по-познати разбира се като подкасти и това е първият епизод от Както правя поредицата, за който наистина мога да кажа това е ексклюзивен епизод. Защо мога да го кажа? Защото гостът ми първо не е участвал в подкаст, направих си труда, проверих. Второ, много рядко дава интервюта за бе... Ах! Няма много. А, гърмеш, яко е това. Та така, след този хубав фал старт на епизода, припомням, че наистина това е ексклюзивен епизод, защото Емо Търъфа никъде никога не е водил толкова дълги разговори с включени три камери, че даже и в мазе. Емо, много ти благодаря, че дойде и че избра моя подкаст за своето душеизлияние. Това аз ли съм? Много яко ми стана, наистина. А? Ево, много яко ми стана. Аз пък много се радвам, че някакси се намерихме с теб във времето, защото така, без да имаме дори един хубав пълен, плътен разговор един с друг на живо, винаги сме изказвали симпатия. Само на Витушка един път е така за две минути. О, Чефо! Даже, О, емо! Даже на графа. Здрасти! Да. Аре, брат, тръгвам! Добре да. и аз! Ма даже на графа. Там ли беше? Да. А да. за мен всичко по центъра е Витушка. Общо. а, да. И като не живееш тук общо взето. Аз съм си морско Не съм от Варна обаче. Да, отлично знаем. В смисъл, да. т.е. аз знам, защото нали, да. направих някакво проучване за госта си и в същото време виждам, че ти интервюта не даваш, братле. Ти някак си целенасочено се, бих казал, криеш от светлините на прожекторите. Така е, ли е? Да, така е. Реално много, много се спичам от, от повечето интервюта. Даже, даже и докато ги гледам, аз нещата много често в телевизията и в интернета ги разделям на топъл кринч и студен кринч. Не знам дали знаеш какво е това. И може би това го знам от тебе, не съм сигурен. Невярвам. Това може би го знам от твоя ти Това много крипто да. ми звучи малко, като топъл валет. Топлият кринч е майка ти и баща ти, които не знаят, че са кринч, правят нещо, което за тебе е кринч. Обаче те не го изпитват това нещо. Докато студения кринч е този кринч, който го виждаш, усещаш го, там е, случва се и при тях е кринч, и при тебе е кринч, просто не можеш да го гледаш. И повечето интервюта, наистина, <laughs> <laughs> повечето интервюта, които гледам в България специално, на мен ми действат по този начин. И затова и на повечето места, където съм аканили, не искам да хоря, защото знам, че няма да е разговор, който ще е приятен за мен. И честно казано, хоря само на места, където... Ъм, Хората, при които ходя, са ми приятни. Да. Така че, е... да, мога да кажа, че наистина. Аз, аз много се кефе на видеата Всичко. Нещата до тук изглеждат в моя полза, но аз ще се постарая да. така, че в края на разговора те да не са в моя полза и те първо повярвай ми, ще има моменти, които Суфа. въобще да не ти харесват. Да. Защото, в крайна сметка, е... и аз се уча в това нещо. Започвам даже да. Следя много английски подкасти, английски и американски? Наистина там нивото на водене на подобен двучасов диалог не може да се сравни с българските еквиваленти. А, знаеш ли колко много голям бекграунд и колко много знания и умения трябва да имаш преди да седнеш, да говориш с някой човек на толкова дълго? Със сигурност. Да. И по този начин ти. Ам, тъй като на 15-та минута ти вече е, говориш е, с е, душата си. Не можеш да вземаш някаква поза, не можеш да, да това, се а, Това в един твой под, подкаст го беше казал и аз супер много се изкефих, че след 15-та, 20-та минута там падат всякакви рамки, падат всякакви завеси. Ако се опитваш да изградиш някакъв образ, ако си се подготвил нещо конкретно, което да кажеш, за да е яко и да е интересно, това е 20 минути това цялото нещо. И след това вече почва да се говориш. Душата ти. Душата ти почва да говори, да. А така. Тъй като. А, сега, не искам да прозвучи като обида, но има хора от моята аудитория, която не са запознати с твоето творчество. О, и твоята... Със сигурност, аз даже това. това да. да, да се призная, ми беше, може би, най най-спичащото най нещо да дойда при тебе. Аз ти ме беше поканил много отдавна, още като правеше и тези лайвове. Аре бе, Ако още слешташ, тогава ли? Да, да, ма, ле, ле. може да се отвориш инстаграма, аз тогава ме покани, да. да. И аз си казах, че не съм сигурен и някакви такива неща, защото а, все пак аз съм в раб рап средите, музикалните среди, а, ти си в по... в по-различна среда си и не знаех дали хората ще ме приемат окей, okay, защото аз съм малко по... По-странен тип съм. Емо, на този стол, на който ти стоиш в момента, вече съм имал писател, имал съм рапър, имал съм боксерка, журналист. БАЩА МИ! Да, да, нали, виждам. В смисъл, виждам. много хора някак си да. вече присъстват срещу мен, така че това ми е концепцията. Даже между другото имам епизод с Митрополит... А, извинявай, Архимандрит, <съща> нали? Той вече е наличен в <съща> <от съща> YouTube канала ми, който иска да гледа а, и слуша епизода с Архимандрит Мелети, може да отвори а, преди няколко видеа. Та... Та, затова, в крайна сметка, че а, тръгна да, да казвам, че а, имайки предвид, не всички хора от моята аудитория те познават, малко да ги систематизираме нещата в живота и да а, започнем да, от да самото са, начало. Да се а, от отробата да, на и майка и... ти още. А, от там. Да, <laughs> не се спомням. Аз съм Емо, от Велики Преслав съм. Само да кажа. Много странно. Много хора не знаят Велики Преслав като град. Да, преди казвах, че съм очумен. И, и, и сега, като кажа някой, че съм от Велики Преслав, и ми казва, ти казваше, че си учумен. И аз казвам, че съм учумен, защото просто ми е обидно, наистина, за историята ни. Ми е супер обидно да отида и да кажа, аз съм от Велики Преслав. Тя като, Велики Какво? случва ли се това наистина? Хората да, не са да, адски велики много преслав. пъти. Адски много пъти се е това. И просто казвам, Шумен. И да, от Велики Преслав съм. Занимавам се с музика от пети клас и от тогава съм си казал, че е сериозно между другото. Всеки като му кажа, че не, винаги се разказвам, е така историите не мога да съм последователен, винаги спирам някъде в историята и трябва да се разказва... разкажа нещото от там. а, а... Занимавам се с музика сериозно от пети клас. Наистина, още от тогава се приемам музиката сериозно, повечето хора ми казват, ама наистина наистина, от кога правиш музика, сериозно е така. От, от тогава смисъл, от тогава знам какво искам, от тогава знам, какви са мечтите ми, от тогава искам да се занимавам с това и това никога не се е променял. И указвам с ръка на сърце, наистина никога, никога, не съм искал нещо друго, искал съм само единствено това. Той да се промени и с оглед на татуировките ти утре да поискаш да станеш банков да, служител ще бъде малко по-особен. Не, аз мисля, че а, с а, навлизането на Запада в България и това мислене е малко по-възможно. Малко по да. е, така. Вярвам, вярвам, че каквото и да искам да работя, ако имам <laughs> нужните умения, ще се случи. Въпреки, че визуално <laughs> и на грубар, мисля, че ще го докараш да, да, отлично. Да. Със сигурност, със сигурност. Винаги съм мечтал за татуировки като твоите никога не ми е стискал. Просто защото. Еми не знам... аз. Звучи, да. звучи супер клиширано, обаче а, си направих особено татусите на лицето, си ги направих с идеята, че няма връщане назад. Просто си ги правя. Вкарвам се в музиката на Макси, каквото ще да става? То има. Е е има връщане назад, Емо, с развитието на медицината, но не съм много наясно какво ще остане от лицето ти след като ги премахнеш. Не, не пробвай. Да, Стой си, така. Аз аз се се в момента така. Аре малко да разтълкуваме преди основната сюжетна линия нали, а, така, а, хронологична на живота ти. И искам първо да направим едно отклонение да така, а, обособим трите ти татуировки на лицето и ако можем да им направим една дисекция. Чакай да се погледна коя, къде... коя какво значи. Значи. Аз... Uh, и само да кажа, преди да обясня за тея, голяма част от татуировките по-добре не ме питай, защото не помня. Наистина, коя какво значи. Някой съм ги правил супер пиян, някой съм ги правил с <laughs> някаква супер дълбока идея. Примерно, на жена ми ония ден ме пита, какво значи тая водна костенурка. И аз толкова я мислих, това ми е една от първите татуировки. Имаш нещо много дълбоко, ама нямам идея. В смисъл, в момента наистина просто е, просто е там, <laughs> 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 там, наистина просто е там. Uh, иначе за тея се сещам. Значи, това Идеалист е, човек. Uh, лястовицата е фридам. Uh... Кажи ми го на български, че като ти дам един фридъм. Тук баба ти само фридъм е чувствала. Ей, много Свобода, да, свобода вид, това е свобода, една от най-хубавите български свобода, думи. Наистина. Свобода. Да, да. Uh... Това е направо позициониране на водата на Любожечев. Направи <laughs> си <се. laughs> <laughs> да, е yeah, и здраве. Другия ютубър, който харесва. Да, абсолютно. Uh, чакай само да ги погледна. Това кое? Това е... Uh, това е пулс. На... Тако, как се казва? На фитнес центровете е позициониране. да, това е пулс и един доктор ми каза, че има ритмия. че не, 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 е а, не е да, пулс. да, има ритмия, това е пулс. Това е хубаво. това, е, това е за позитивизъм. А пулс е, буквално като погледнеш как изглежда пулса, пулса винаги е нагоре и надолу и... Това не пълзира, винаги, че... някой път е равен в да, някакви обстоятелства. Да. Така е. Да. А... Имам усмихнато лайно също. Ето Уау, то наистина това е усмихнато лайно. Да, да, лежит. Така е. Уау. Лежит, наистина, да. А така. Точно. А така, така е. Ще, ще се постараем наистина да използвам максимално български да. думи. Това ми е някакси и на мен. Желанието и концепцията, което. За, за воденето на подкаст. Просто с той английски навсякъде и всичко винаги е обяснено на английски. Даже и в музиката на уми е странно, примерно. А... Много често работя с музиканти, те казват до ла, примерно, като... Аз много често използвам, примерно, си, ди, ей, за... Uh, uh, тоест, uh, английските наименования на нотите. Да, да. за нотите. Ами, Добре, виж, гледай го така. В крайна сметка, това е начина ние да се съхраним като, като народ. Включително, това е начинът ти да продължиш да твориш на този език. Защото колкото повече заместваме а, думи в българския, които ние си ги използваме и нали, знаеш разликата между чуждица и заемка. Да, да. да, в единия случай а, думата, която вземаме, ние имаме дума за нея. И няма нужда да я вземаме. Нали? Тогава е заемката. И ние имаме толкова много думи за всяка всякакви неща, туд, да. даже и не ги използваме в ежедневието. А между другото, искам да те питам нещо интересно. Знаеш ли къде е създадена кирилицата, между другото? Кирилицата е създадена а, мисля, мога, че, да в а мога да ти кажа. мога аз да ти кажа. Македония? А, в Велики Преслав. О, боже ми. Ни... Да, в Ах, моя че град. Това издених. също супер много хора не го знаят. А, и и National Geographic, че стиха ден на Кирилицата ли беше, не знам точно какво беше, на град Велики Преслав, там където е измислена и написана Кирилицата. Между другото, гледай, Um, той е сериал на българския uh, Забранените за букви ли са? Войната, към... на буквите. Войната на буквите Брутален сериал Кой е създал кирилицата? Uh, Наум от Преслав и... Климент Охридски uh, uh, Чакай Климент и на ум, мисля, че. Да. Климент да. от Охрид и на от преса. Да, да, е, да, да уточним просто и за зрителите, че това не са го създали Кирил и Методия, тя кирилицата е Кръстена и, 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 не на, на. Не е създадена на Кирил. в Русия, не е създадена никъде на... другаде. Това са си, ако някъде някой види тези букви, как изглеждат по този начин, тези букви са измислени в, начин, в град Велики Преслава, в, в България само... са измислени тези букви, там са написани. Емо, в момента се държиш като абсолютен американски агент, само да ти кажа. Аз може и да съм. Ама то, то си, защото кирилицата е типично руско. Чадо. Да, да. Нека Добре. да сме ясни. Впрочем... Путин беше казал преди 2-3 години, че кирилицата идва от Македонската земя да ни подлива вода. Защото, нали да, да. голяма братска дружба между двата народа нали, брат за брата, та беше казал в едно интервю, че македонците се е направили. Супер. Това е. Историята говори друго. Няма да влизаме в а, дълбоки исторически казуси, имайки предвид, че сме трападже и влогър, така че сме малко, да, по, yeah. малко спокойни Дай, брат! Добре, връщаме се а, в а, твоя до, пети клас. Кое? До пети клас. А, а така. Спълним, Започваш кое? да правиш музика. Много ще взето какво. Пети клас започна да правя музика. А... Един приятел много ми помогна тогава. Всъщност бяха двама приятели, които супер много ми помогнаха. Искам да им да ги шаудаут на тях, защото са големи. Шаудаут да ги. Ти се сцепиш до края на епизода. Да ги, брат. Да, ги а, спомена, да ги Да ги, да ги приветстваш. Da, <laughs> да, ги приветствам. да, добре. супер, перфектно. Много ще ми е трудно. <laughs> Мали, сега ще кажа, той е американец, такова. <laughs> uh, да, Румени, Христо Единия баща му имаше студио, помагаше ми, записвах в от студио, учих се на супер много неща, Румен имаше камера, не беше оператор, не, той си е тенисист, изобщо не се занимава с нищо свързано с снимане, обаче аз го карах да, да снима и да се занимава и да ги учи тези неща. И те ми помагаха с първите ми клипове, създаването на първите песни и след това вече 11-12 клас с Вирго, Виксана, както му казвам, аз най-вероятно по-напредя е в... Той епизод пак ще кажа Виксана, Виксана, защото ми е много странно да казвам Вирго, наистина. А да, вие сте и като братя, между другото. Да, ние сме ни са... наистина като братя, той е човек, наистина. Аз, аз дължа 90% от това, което съм аз в момента, дължа на него. В смисъл, а, дано. Дано някой ден ти дойде на гости, направите подкаст заедно, за да видиш наистина той какъв е човек. И това е. <сълт> да, ако не се изнервиш до края на епизода и не се побъркваш така от атмосферата тук, пък ще кажеш една добра а дума. Да, малко. Хладничко ли ти? Не, добре, добре. Да, аз пък щях да кажа да аз спрем, с, даже, с, защото с, кафе, съм кафе, е екстра. Да, ами всеки си избира своя наркотик, така да се каже, но ще говорим и за това малко по-късно. Със сигурност Вирго ще дойде в един а, хубав момент, но в крайна сметка да има някакво отстояние. Тук гледам да има наистина хубава разлика между гостите, когато епизодите са един след друг. Да. И в следващия момент, примерно, мога да поканя медицинска сестра от Пирогов или пък Кечист или нещо такова. Ще си преценя. Та не искам веднага да го викам а, Вирго. Добре, казваш 90% от своя успех ти дължиш на Вирго. Това е огромен процент. Защо? Не, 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 казваш, само, не е само, успех. Аз като казвам, че, че съм се са... шейпнал, сега щях да кажа. Е, ба си майката, сто епизод ще се побъркам. Наистина, mm. съм се изградил. Наистина, той човек супер много ми е помогнал да, да, съм това, което съм сега. И даже не говоря само за успехи в музиката и, и бизнес успехи, даже да го кажем. Като цял той човек мега много ми е повлиял. Той е, той е страшно добър човек за начало. Защото а, много често хората казват, че познават добри хора, има много добри хора, ама той е истински добър човек. Смисъл, истински, истински добър човек. Такъв човек, дето веднъж казах човек хиля пъти. Вярно, ако, вярно е. А, ако имаш такъв човек до себе си, ти е приятел, можеш да разчиташ на него абсолютно винаги за абсолютно всичко. А той не е ли от Бургас? Uh, той е от Бургас, да. Как, как се намерихте по тази линия, ти пък си от Преслав? Как е. стана магията? Много странен въпрос. Интернет. Интернет. Не, не, смисъл, da. <същи> добре, ja. как, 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 се срещнахте e, въобще? той ми писал, по принцип ми беше писал да, да правим песен заедно и аз тогава си бях в някакъв мой филм, бачках се с а, други хора и му отказах първия път. Нали, как, заед съм, сега си бачкам, правя с някакви неща. Бързо прекъсване за спонсора на видеото, моя любим VPN Surfshark VPN. Те сменят твоя IP адрес и правят от теб един непроследим пич. В интернет пространството и съответно имаш много сериозна защита от хакери и лоши хора. Няколко супер ценни функции на Surfshark. Едната е Surfshark Alert. С нея вие получавате сигнал, когато ваша персонална информация изтече. Това е супер полезно. Направо ви казвам да правите Surfshark One, което е апгрейднатата версия. Не просто Surfshark, ами Surfshark One. Така даже ще имате и антивирусна програма. Разбира се, с VPN може да избягаш и ценовата дискриминация на самолетни компании, защото знаете, че когато си купуваме билети от някоя конкретна Редна локация. А, самолетната фирма може да направи така да повиши изкуствено цената И в същото време това ще се избегне, когато ползвате VPN и влезете от друга страна в интернет. И не на последно място повече филми и сериали посредством платени платформи като HBO Go, като Netflix. Всички те имат отделни галерии за отделните страни. Когато съответно влизате от Германия, ще гледате германския Netflix. Когато гледате Netflix от Англия, ще гледате само и конкретно сериалите и филмите в английския Netflix. Изключително полезно е това нещо. С един профил получавате неограничен брой устройства и може да използвате Surfshark на телефони, таблети, лаптопи и прочие, а даже с промокода Чефо Шарк. Вие вземате и 3 безплатни месеца. Топ оферта, брато. И втория път, като ми писат, са на надъхах. това беше 2017-та ли беше или 18-та, не се спомням със сигурност. И тогава направихме тази дето лапа е твоята. Това някакси съм го пропуснал. Би ли казал отново името на тази песен? Тас, дето, лапа е твоята. Това ли е, което си мисля? Да, това е заглавието а, на, окей. На, на, на песента. Би ли ми цитирал малко от текста, ако разбира се, помниш нещо от своят uh, първи фундаментален, капитален Нямам труд? нещата, нямам нещата, нямам нещата, взимам нещата, взимам нещата, взимам нещата, отивам догоре, пак съм горе, това е от нещата и като ме пуснат нещата, слизаме до земята. Шикуваш <Чикул, събиваш> се, <върт> братле. <събиваш> да, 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 ние тогава бяхме лирични богове. Това, това, е мой текст. <събиваш> това, това, е, това не е неговата част. <събиваш> <събаш> <събаш> а, друга песен, Соса Генг, Соса Генг У, Соса Генг, Соса Генг, Соса Генг, Соса Генг У. По принцип, даваш вид на талантливо, интелигентно момче. По принцип. А, това, което чувам в момента, не, са не, не аз, е аз съм, най които съм тъпите текстове, аз съм които съм чувал някога. Да си Ама до, добре имитираш наистина талант. Да, и, може би така изглежда, иначе съм огромен селенен се поканил на гости в момента. Не знам дали го осъзнаваш. Аз се хващам за главата. Не. Аз, аз, не. аз наистина се притесних за, за, твоите зрители, да няма коментари нещо от сорта, какво го каниш. е... Мини. Мизерник. Първият текст е... А, просто не, не ми го събира в, в мозъка, разбираш ли. Това е толкова, толкова голямо послание към слушателя. Да, аз като съм го писал, че осъзнаеш това, пишеш такъв текст и направо си... <laughs> Какво го измислих това, е, човек? Това да. аз съм? <laughs> Сега да съм откровен. Аз много харесвам музиката, която е му прави, независимо от тези два текста, които според мен не са пика на твоята така е, е началото, кариера. Междурно, да, междурно, да междурно. що ме началото, аз ако си пусна в момента пред теб някои от първите YouTube видеа, реакцията би била сходна. И аз съм правил абсурдни неща, и ти си правил абсурдни неща. Между другото, аз честно ти кажа, без да ти правя четки, хората се кефих много на първите видеа, и, и ти следя канала, кажи рече от началото. Още от. Буквално от първите видеа. Да. Еми, има време да те а, загубя. в тръгна, да, казвам едно нещо и да. за, за, това, за това, казах. Буквално от първите видеа, защото се отказах да натропам едно нещо. Това с стерео звука направо ма побъркваше. Казвам ти като човек, <laughs> който са, като човек, който се занимава с, с, саунд инженеринг и всякакви такива неща. Пускам си видеото и той гласа ти е леко в дясната слушалка. Брат, Махам едната сушалка и сушам само в дясната, за да не са дразнят, за да ми... Е... да се знам. Аз слушам само с дясна сушалка, и... и това е. Сложа ли двете сушалки, много се изнираха и ти пиша. На колко пъти съм ти писал, три или четири пъти може би съм ти писал? Чефа, новото видео е много добро. Обаче, но този стерил звук, дето ходи в ляво в дясно, много ме дразни. Абсолютен факт е това, братле. аз ти благодаря, че наистина си ме подкрепил косвено, нали? Аз така да, да мога да подобрявам това, което правя. Да, Защото, това е важно, според мен. Знаеш ли, зрителят не <към> си така м обяснява напълно какво стои зад един простичък такъв разговор между двама души. Нали, той получава готовия продукт, така да се каже. Ама за това стоят нали, години работа от твоя страна, О. от моя. Тук само да наредим. Три камери. Кабелите отдолу, брат, това са едни сигурно 5 кила черни, такива да ги сложи в турба. В смисъл, е, това при, са едни неща, които при са от другата много, страна на... Много камерата. често го има това при нас. Примерно на как артистите взимат толкова пари за половин час работа. Как ти инженерите, а, ма, звуковите инженери, маля ще ма побъркаш да с това. Само е, направо до края на, на, този подкаст, само изобщо нито една английска дума няма да използвам, казвам ти. И, и това ще ти стане а, Ако нов модел. Ако ще, ще го мисля, ще се мълчим, обаче ще го кажа. Ще ти стане нов модел да, на да изказ инженери, Uh, също примерно има хора, които казват uh, как за 15, 20, 30 минути работа взимаш толкова пари. Ми, той човек е бачка от 10 години, за да може да, uh, да се научи да бачка по този начин, по който го прави. Mm -hmm. Не, не, так, така. прав си, прав си, затова имаме абсолютно единомислие. Благодаря ти отново за подкрепата за канала и за хубавите думи. Продължаваме с хронологичната последователност в твоя живот. Така, 11-12, когато се запознаваш с Вирго излиза първия брутален, скандален хит Таз, дето прави нещо там е твоята. И след това хронологията какво показва? Събитията в каква посока ви след отвеждат? Това е 2-3 години, близо 4 и тежко. В смисъл половината от дните не ги помня. Аз ставах и сутринта закусвах с чипси бира. Сериозно ли? Да, да. Не, това е... Повечето артисти, между другото, си, си преминават през а, такъв филм. Ни си го имахме и си го изживяхме на Макс. Наистина, както се казва, за 5 години да изживееш 20. Не Наи колко наистина, си бил при да? нас. Ми бяхна. Почнахме, когато бяхме на 18-19, до към примерно 22, някъде, нещо Не. такова. Беше скандално. смисъл, ако трябва да, да дам примери за всичко, което се е случвало. Направо. Ами... студентски живота ама по две, по три, по пет. Виж, то така или иначе този разговор няма да е образователен, очевидно. Дай, да е направо да цепим простоти и да кажеш на две, на три пък няколко по-фрапиращи слушки от тия най-пиковите ти години. Ми, те, са, те, са, супер обикновени неща за хора на тая възраст. Ця... как го казах направо, супер нормално е. Да, на тая възраст е абсолютно нормално да правиш. Не, по 20 и косур участия на месец. Пиене, пушене всеки ден. Аз съм провал почти всеки един наркотик, който може да се сетиш наистина. В момента не употребявам абсолютно нищо. Тогава провал съм екстази, провал съм кокаин амфетамини съм пробвал, трева съм пушил, пуших чай. Чай знаеш какво е? Чай да, е, да. умирали са полицай от чай, мисля, че. Да. Едно а, бяло като мъхче, доколкото знам. В, а, не, то, то са пръска и а, всичко, което може да се пуши, може да го превърнеш в наркотик. Може да вземеш и сега липов чай, да го надробиш, да го напръскаш и с конски опойки, с, а, има една специална съставка, забравих как се наречеш тази съставка. И това нещо, Ученици припадаха от а, моето даскало, а, влизаха в болница, в кома. Едно момиче даже свето и памет почина, а, друго момиче с, а, скочи от а, последния етаж на моето училище. Шумен е центъра смисъл там, оттам тръгна чая, доколкото знам. И аз съм минал през всичките тези глупости. Буквално превъртях игрите. Имаше моменти, в които в началото беше много готино. Нали... Uh, Забавлявахме се супер много, пиехме, пушихме, всичко беше на макс. И 2019 примерно 19-та, може би, това, да, 2019 беше периода, в който, uh, както с всяко нещо, за допамина, между другото, после може да си поговорим, както с всяко нещо, ако абюзваш допамина по много, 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 ако много... Ако злоупотребяваш с допамина, имаш предвид, извинявай, абюзваш, oh, да, злоупотребяваш, mm, ако, да. ако злоупотребяваш с... Uh, приема на допамин от всякакви места, той спира да да ти доставя, спира да ти стига, не спира да ти доставя, mm -hmm. добъл, спира да ти стига, искаш и още, и още, и още, докато не почнат депресиите, и те, и те тогава се лечи между другото в музиката ни. 2019 година, поне да се обади хартия, телефона ми звъни, те по тъжните песни, тогава се усети как малко, малко вече бяхме лоу. Майко с тези английски думи, направо се побърках. Ще си добре. ползвам английските думи. Не, няма да се ползвам, ще те връщам всеки път. Добре, тогава бяхме много ниско. Наистина, бяхме, бяхме много ниско, ниско. Намалихме участията. Така, много често не се чувствахме добре, докато не почнахме да... Искаш да кажеш нещо. И, да, ако така да, взема да. една по-сериозна поза, нали, погледа по-остремен напред, най-вероятно имам в метка. Да знаеш, като друг, Може и се <laughs> Много ти благодаря за тия откровения, които казваш, защото се изисква смелост да си признаеш, че си пробвал цялата Менделеева таблица. И тук искам ясно да го подчертаем. Почти казваш... Добре, почти. Казваш, че огромен период от живота си, Предполагам, 2-3 години е това, имайки предвид, че си на 25 все още. Ти си злоупотребявал с тези неща и вследствие на това ти си изживял един изключителен а, така устрем надолу. Така да, ли? Е? Естествено. Какво усети в съзнанието си, в разсъждението си, в представата си за света от така прекомерната злоупотреба с тези вещества? Най-просто казано, депресия, черни мисли. Нищо не ти харесва, всичко ти е гадно, нищо не ти доставя удоволствие, навънка времето е брутално. А... Всичко е супер, наистина всичко ти е наред. Един наш приятел е така много ни филма. Преди години дойде при нас и ние сме е такива малко по-разбити. ни не, не са прави нищо. И той е така, ако става, момчета, за какво сте такива? Вие сте известни, сте. М Имате повече пари от обикновения човек в... Държавата, може че да си позволите всякакви неща, не, не сме богаташи да му изкупим ферарите и имения и тако, но си имахме достатъчно пари да живеем супер. И той е такъв, какво ви има, какво става, той не знаеш какво става, Смисля, нищо не ти носи допамин, mm -hmm. нищо. Ти си свикнал на бързия допамин, не бавния, не, не допамина за който работиш. Не Защото... серотонина, това вече е серотонин. Из... Да, чувството за рот, щастие. Не, не, не знаех каква е разликата. Да, интересно, да. Не да. знаех, не знаех Допълени... каква е разликата. Да, значи серотонин е бавния допамин. Да, еми нямаше го това при нас. В смисъл всичко беше такова бързо, да, веднага да те яко, винаги да те яко. Няма детокс. Да. Постоянно трябва да станеш. Стринта ставах с а, масура в устата. Първото нещо, отварям се очите и се напушвам. за да не така да стане и да ми е готино, да ми е сцепено. Чувал ли си за маршмело тест? който се Никавай е провеждал идея. в САЩ, на малки деца. Слушай, сега 30 секунди лирично отклонение, защото е супер важно според мен, много в посока на това, което ти говориш. <към> Тестват малки дечица а, в изолирана среда, вкарват всяко едно, примерно около една група на 5 години, една група на 10 години. Нещо такова беше. Вкарват ги в изолирана среда, всяко детенце с една чиния пред себе си, с един маршмело. Да. Техния десерт там с рафинирана захар. И условието е такова. Или ти го изяждаш сега, или изчакваш 15 минути, Глядам гледайки го, да, а, и изяждаш 2 след 15 минути. И какво е, установен, а, какво е установено посредством този тест? Че част от децата, и то по-малките, точно 5 годишните да кажем, имат много по-голяма склонност да го изядат веднага, защото те нямат изграден този принцип на отложено удоволствие, който е основен за развитието на всеки един индивид. А по-големичките съответно могат да стиснат зъби, да си кажат не, няма да го изям сега, съответно в последствие да получат по-голяма награда. И това поведение на отлагането на удоволствието и наследването на, а, точно тази нагласа към света, че след това ще дойде по-хубавото, ако сега се постараеш повече, е в основата на развитието на всеки един човек. А, така че в момента можем да кажем, че ти си много по-зрял от това, което си бил преди 5 години, защото да, със сигурност, а, това, което ти си бил преди 5 години с този период, е демонстрирало точно това а, едно присъствие на един незрял човек. Един човек, който не може да, ам, ам, да контролира своите емоции и своите желания. вие знаеш какво ще кажа? Е така и малко да разведра даже обстановката. Но понякога си мисля... Тя да, е да... ведра, бе, брат. <laughs> <laughs> аз духът ли съм <laughs> <laughs> мисля си... Що ами, защото си говорим такива по, по тежки работи. Смисъл, поне аз ги приемам тежко. Не знам ти как ги приемаш. Аз, аз, а... аз като си говоря някакви неща, аз си ги представям, аз ги изживявам. Аз съм... А... Uh, не знам как се нарича точно това, не знам дали е визионер. Визионер, май е дума за нещо друго. Uh, музиката си я представям, виждам я, виждам, uh, виждам клавишите, виждам нотите, виждам вокала, uh, представям си еквализацията, самия звук, как изглежда. Всичко си го представям, го виждам и така и с историите и с всичко. Винаги, когато говоря за някакви неща, направо се ми пред очите в момента, като си ги разказвам. Uh, с кого исках да разведа? Да, ще я ти кажа това. Uh, даже малко от толкова на сериозно в момента приемам нещата и се чувствам толкова възрастен, че се чувствам като чичка понякога. И даже и мои приятели така, ми казват, че съм станал чиче и така. Ама аз знаеш какво си мисля? Uh, това съм го забелязал. Uh, сериозността в хората изглежда е така. И тук в началото, тук си бебе. Тук не си много сериозен и спочваш да ставаш все по-сериозен, все се по-сериозен, все се по-сериозен. Все по-сериозен, извинявам се. А, е тук отгоре, си на около 30 години. И като минеш 30-така, тук пак почваш да ставаш е така, като бебе. Забелязал ли се го това? Аз, в Принцип, много обичам да. Много обичам да анализирам хората, много съм наблюдателен. И. Къде си чел е тази теория за пирамидата? Нямам идея. Не си спомням. Да. Може да съм бил някога, някъде или напушен, или пияне, да съм го видял и да си мисля, че аз съм се го помислил. <laughs> Както 99% от нещата, които никога не ги измисляш, че някой друг ги е измислил. И си такъв, ай, стига, бе. И така, нямам ли аз един уникален експириенс? <laughs> уникален какво? какво? <clears throat> Уникално преживяване. А, Благодаря ти. Да. Аз съм убеден, че много зрителите ще ми се дразнят за това, че те поправям до края на епизода. Да, сега. хора... Чефу е между другото, мега печага, не дейте Н... да го тропате сега не, в коментарите. Не е смисъл, сега. Няма как, няма как. Това са неща, в които вярвам. Аз самия себе си се контролирам да не използвам тези думи. Това е чистота на нашата реч. Ние... Да, да, ма да, като... аз, да, да ма да тропат аз. Да аз. Боже, да ме да тропат мене. Аз съм рапър и ще ги дисна после. Да, естествено, ти можеш oh, и да yeah. ги диснеш. <laughs> просто казвам, че ние като полупублични личности, или сега просто да нали, не сме Лили, Ва, Лили Иванова и Васил Найденов с теб, но просто в крайна сметка хора ни гледат. И трябва да се стараем все пак да говорим в някакви езикови норми. Че от този български език нищо няма да остане. Ако ме андърстенваш. Under... Ако ме андърстенваш. Лили Иванова и Васил Найденов много интересна тема. Ми изкочи в главата. Ами, добре, ама искам малко да, по-систематизирано, да, извинявай, да, запомни да. си, за Лили и за Васко да си поговорим, да, да изчерпим темата с а, субстанциите, защото е изключително важно. Много млади хора ни гледат, ти носиш със себе си една аудитория, която предполагам част от тях са точно около абитюренски балове, около да, влизането, в, да, влизането в а, живота на големите и а, те... В крайна сметка са видяли този Емо, който прави песни, тип, другирани с Гарджока и така нататък. А тя е на мета. Тя е на тя, тя в новото време, с, а, а, от момента в който вече се бяхме променили. Просто е. Гарджока ми прати видео как стои на терасата и... и брат, чуй го това. Дайте да да, да да се да се другираме и се снима кухнята и така и терасата и блоковете от Аз съм, брат, това е велико. Сусо, ще го направим такова мега мемеджийско. Велик, Велик. Не, не. не, не. Тая песен си е меме. Тя си е симпатична песента, даже и тя си я слушах малко преди да дойда. Просто въпросът е, че много е важно тези хора, които ни слушат в момента и са подрастващи, да те чуят. Не само да те слушат, а и да те чуят. Защото това, което ти имаш в песните, това е образ. Това е артиста, който приема една Обса, форма. За конкретната песен. И влизаш в едно превъплъщение. А истинският ЕМО явно е има много сериозни трудности с тези неща. И за да можем да действаме и като превенция на хора, които са тръгнали по този път, мамка му, чуйте този човек какво има да ви каже. А, довърши тогава и за, за черните мисли, понеже и аз ще си разкажа за периода с Марихуана. Да, аз обичам да е така свободен разговор. Точно. Ще, ще си кажа и аз моята болка, <laughs> да. но кажи ми. Понеже ми е интересно дали симптомите ни са били така приблизително как еднакви. Ги, как би ги определил аз ли? А, това е когато. Това, това, това беше нещо, което най. най-гадно ми действаше на психиката. Всяко хубаво нещо успях да го превърна в нещо лошо. Всяко хубаво нещо. Мамка му наистина, всяко хубаво нещо, най-страхотният ден на света, в който се случват най-яките неща, ти успяваш по някакъв си начин така да ги извратиш, че да, да, не е хубаво. Да вкараш е така нещо, нещо което да, ама, е това го имаше много често. Да, ма, примерно, а, с приятели съм на плаж, времето е страхотно, всичко ни е наред, наистина всичко ни е наред. Здрави сме, родителите ни са здрави, всички сме щастливи. Со, страхотно е, всичко е страхотно. И ти кажа, да, ама ще умрем. <laughs> Примерно. Много ви кефи това, което гледате и много искате да помогнете, обаче не знаете как, аз веднага ще ви кажа, ако още не сте станали част от Лоплов, има и друга опция за вас, просто да им пуснете нещо в PayPal. Ето го имейла. В Револют. Ей тука получавате QR кода, който може да сканирате, а има и също и линкче в описанието, или просто да цъкнете бутона YouTube Thanks, посредством който може да направите еднократно дарение и съответно да захлебите и да захраните водещия на едно на едно. Благодаря ви! То, uh, той ти е да, бил някаква неволна, натрапчива да, мисъл. Да, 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 да ама. сега много ми е яко с тези хора. Да, ама половината от тези хора, ако ги надживееш, хоря след това сам на този плаш. Е, такива е неща. Винаги всяко хубаво нещо, веднага го хвърляш в, в нещо лошо. Веднага, веднага, той, мозъкът ти, даже. Е, това е много лудо. Даже не го правиш ти. Мозъкът ти сам го прави. на между другото, той много ми помогна в това отношение, защото той ми обясни как. Има подсъзнание. Има съзнателност, има и действие. И това са трите степени, все едно. Сега, съжалявам, ако ще излъжа, ама доколкото спомням, това бяха трите степени на гряха. И първото не са води грях. Първото е а, умъти. Умъти не си ти. Той ти казва някакви неща, ама е важно след това съзнателно как ти му отговаряш. Да речем, умът си ти казва, Мале, сега, ако изляза и тук е примерно, той е му пръсна черепа с... С, с един, взема един пистолет и му пръсна черепа или примерно тая жена летно е много мадразни да я е заколя, Прямо това е първото нещо, което си кажеш обаче, което е гадният ти разбит ум от наркотици и, и, и тега в живота всичко, което си виждал, всичко, което си гледал защото а, филмите, които гледаш музиката, която слушаш, животът ти всичко го изгражда Той, а, света, в който живеем не е много розов В смисъл, а, да, не, да не си говорим за това напротив, и, ще ще си говорим, после да, си добре, говорим и да, за глупости и, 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 и Uh, и след това идва момента на съзнателност. Това е, там вече е греха. Там е да си го помислиш uh, да го направя ли, дали няма да е яко да го направя. И третото е действието. Действието е най-големия грех. Какво наистина ще направиш? И обратното. Е, съзнателност е как реагираш. Съзнателност е как реагираш на гадните мисли. Затова не трябва да реагираш гадно. Искам да успокоя нашите зрители, че тези мисли, които ти даваш за примери, ти също си имал, аз също съм ги имал и много хора, дори без да се употребявали каквито ги имат. Да, това са така наречените натрапчеви мисли. И аз съм чувал много по темата. Най-добре може те да се определят с едно словосъчетание. Мозъчна прадня. Това е. В смисъл, това е просто нещо, което се случва там точно толкова безполезно, ако щеш като Праднята и ти трябва да го игнорираш. То просто да гледаш на мисълта като на един преминаващ влак. Случва се, не я преанализираш, не я обмисляш. Боже мили, аз сега, как успях да си го помисля това нещо, това ме прави изключително лош човек. Не, много хора ги имат. Така че те разбирам напълно. Моят филм е доста подобен. Аз пък като бях трети курс в надвис, поради нещастна любов, поради отвратителни обстоятелства а, в академията и това, че ние нямахме свободен ден от седмицата и си нон-стоп като едно хамстерче в... А, ето сега и аз щях да използвам английска дума, тредмил. Сещаш се хамстера къде е въртелешка? Въртележка, може точно така. И точно заради това аз винаги прибягвах към марихуаната. Всяка божа вечер аз съм пушил, живеех в Мазе в Лозенец и в едно малко прозорче, което беше на а, банята ми, което нали гледаше на равнището на краката на минувачите. Аз съм палил по един масур. И разбира се, какво беше така. После. Ох. Избягам и думата. Какво се случи след това? На английския, знаеш. Да, съм. Дойде ми на английски. Точно това е трудна работа. Е. Какъв беше автормата? А, баш. Баш. Какво се случи след това? Просто стигнах до сериозни такива натрапчиви мисли, психологически проблеми. Отидох в крайна сметка и на психолог и с много труд успях да избутам това нещо от живота си. Да минешната дата и аз не паля. Да ти кажа ли, а, в твоя канал с кое най ма спечели? Точно. Имам... Имам епизод за това, мисля. Точно са се тези видеа. Те не епизод. Ти имаше поредица, в която качваше само такива неща: Психология, философия, различни философии за различни неща. Да. Бях и... се насочил даже към а, мъже, жени отношения и така. Много такова. такива видеа имаше аз. Това бяха видеата, които ме хванаха в началото, после като почнаха нещата с политиката и там продължих да гледам, защото. Уф, ще кажа нещо. Най-вероятно ще изгубят кафенове, обаче ни е пока съгласен съм. С 90% от нещата съм съгласен. Благодаря ти. И да, смисъл. Е това. това е. Обаче все пак съм много. Съм много изкефен, че решила да, да продължиш с цветния канал на Чеф. Защото по едно време стана много ли, политика, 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 което на мен ми е интересно. Обаче яко е така от време, да, им, от време на време да има нещо, което да е малко психология. Трябва си. Ставаш еднопланов и е много гадно човек, защото... И в музиката е също. Да. Аз това го бях обяснил в едно видео, което бях качил на тема защо спирам до такава степен да се политизирам. Защото то те изхабява. Ти наистина по цял ден четеш за едни много лоши хора. Едни хора, които издевателстват на цялата държава, на сънародниците си, посредством своята Аучност, нали, тази, пуста лакумия благодарение на която, нали, виждаш, че живеем в една загиваща нация и държава. Но ай сега да, да не хващам тази тема отново, самия факт, че изричам тези думи, не прави разговора ни много по-позитивен. И просто искам да успея да дам стойност с малко по-високи вибрации. И това е в крайна сметка и концепцията на тази поредица, защото ако бях продължил с политическата сатира, да маска, ти нямаше да, да дойдеш тук. Със сигурност. Щях да съм си само да, останла? аз, аз тук, много се са, ограничавам от това, много се ограничавам от това да си давам мнението. Не се интересувам суперно от политика, запознат съм, информиран съм долу горе и съм си направил моите преценки. Много малко хора, между другото, изразяват гражданска позиция от нашите полупопулярни или ами, е популярни артилери. популярните артисти в България, то тук е страшно. В смисъл, толкова е малък пазара, че ако си позволиш да кажеш нещо, малкото дето имаш, ще го изядеш. Не ще го изядеш, ще го хвърлиш. Това е предвид. Но е тегало. И затова повечето от от, от музикантите, от артистите в България са по... Аз съм окей okay с всички, разбирам с всички, с всичко на всякъде наред, което и да става ме uh, занимайте, ме питайте такива въпроси, аз... Uh... Добре, ти обаче самият също нямаш някакви ярки yeah. позиции по някакви теми. Имам, преди малко ти го казах. Ти се so, съгласи, че... но това, това yeah. е, сега те го чувам. Emi... Emi... За първи път da, заявяваш нещо подобно. Еми, това е позицията ми, с което ще изгубя много фенове, повярвай ми. Не, моля ти, стига Обаче, знаеш какво ще кажа? семия е тая. Наистина, семия е тая, мементо мори и аморфати който иска да ме разбира. А, буквално, семията е. Последната година минах през толкова много неща, през а, толкова много трудности. Не говоря физически трудности, говоря за психиката ми, за приятелите ми, жена ми, семейството ми. За тези неща няма да споделям. Минах през наистина много трудности. И сега съм стигнал до такъв момент, в който съм толкова. Щях да кажа, че. <laughs> толкова спокоен, толкова спокоен, че не ми пука. Наистина, не ми пука, искрено не ми пука за нищо. Не ни ми пука никой да не ме харесва, не ми пука кариерата ми да е на дъното, не ми пука за нищо. Ако трябваше, ще замина в чужбина, ако трябваше ще карам такси, аз много пъти с това съм го казвал пред приятели, че шофьорските професии са ми най-любимо, освен музиката. Смисъл, а, ако не се занимавам с музика, със сигурност ще съм шофьор, много ми се кара. А, обичам да играя Евротрък Симулатор, примерно. Обичам да карам всякакви симулатори с камиони, с, с спин-уил, си има една с... В това твоите ни камьони, трябва да разнасяш дърва и стоки, всякакви такива неща. Много обичам шофьорските професии. Ще стана шофьор и изобщо няма да ми пука. Ние е единственото нещо, което може би а, малко, малко ще има дразни. Няма да е нещо, което да ми промени живота, ама със сигурност ще има дразни. И това е, че ще остана известен. Килата имаше едно много яко интервю, в което беше казал, ако ще ставате известни, просто за да станете известни не се занимайте с това, защото това е много тежко. Разпознавател на всякъде. Хората реагират странно на всичко, което правиш. В смисъл искам да отида да се взема едно кебабче в питка. Тежкия битвизъм е, Едно е, е, кебабче искам да се взема в питка и да изпия една бира до а, там това... Голяма хранителна верига. До някоя голяма хранителна верига. Добре. И голяма част от хората ще са такива вижте го е. от търна фото. И реки бабче и пи бирата. А Стига, ама... а, случва ми се наистина един приятел. Е, е, Извинявай, че се прекъсвам. Е, един приятел е, ми се беше обадил и ми вика е, Мой приятел те е видял е, с някакви яйца е, ли съм излизал, с какво съм мъкнал някакви турби от магазина и те е видял да, да, да си купуваш нещо и да излизаш от магазина. Аз. Да. Смисъл? Какво? Много често и в мола ми се случва. Отиваме примерно с. Е, жена ми ядем едим... содоледи, някакви такива неща. Е, не съм очаквал да те видя тук или примерно в Федис коя верига хранителна за бързо хранене, точно тук да седнеш и прием... не съм се ще че те видя. Стига, Знаеш ли защо е това? е, това е единственото, това... което би ме подразнило, ако стана таксиджи, защото ще кажа, ти е му тарафа ли, задай слушаме твои песни, докато караш таксито. Да, а ти пееш за Ферарите и как нали ще влизаш в тях, също време а, да В много е... албум, между другото, там ще обясня за това. Да. Там е много е различно. Там започваш да. да, пееш за кебабчета и за бири или какво? Да. Сериозно? Не. <laughs> Някакъв зарзаватски албум ли? Не, а... новия албум е... Новия албум е някаква равносметка, наистина. Буквално разказвам за времето от Хъсъл 1 до Хъсъл 2. Защото това е точно периода, за който аз ти разказах за... Нали, те първо ставаш известен, наркотиците, това, това. Точно така. Да, славатата тресе, стаж гъс в началото. Е, това при аз бях, бях бахтило едното в началото. И това супер много мадресно. Даже понякога е така, и сега като се сещам и това, е все едно, такова, едно а, стягам стомаха, като ти го кажа това. Наистина, а, корелам астомаха, като ти го кажа това нещо. И а, в началото, като ставахме известни, аз се големеях стоя и примерно някой ми казва нещо и аз така се правя на най-големия сон. Никой не може да ми стъпи. Но от и сега, от сегашната ми гледна точка, но, много са дразня на себе си от тогава, Обаче се го прощавам, защото си бил си малък, нали, понякога си се отнасял от тъпо с такова, защото давам ти директен пример. Имаме участие в някаква дискотека. А, преди а, охраните приема спират. Не да знаят кой съм. ние сме пешлемето. О, къде влюваш тако? И аз една заставам. А, и казвам неща от сорта. А, сега ако не вляза, се едно няма да има участие. Някакви е такива неща. А, и буквално буквал правих на голямата работа. Mm -hmm. а, и, и, сега, как реагирам на тези неща, прямо влизам в някоя дискотека, охраните нали, не му разпознават и така. И аз съвсем нормално казвам момчета, аз а, нали ще пея тая вечер, трябва да вляза, така, така, и... Не се ежеш, нали, има се, едно да, смирение в това. Да, ежеш, много яка дума, не се ежеш, да. Тогава, тогава го имаш малко, това е... Не, ма някак, сега всеки се преминава в този филм, да не говорим, че аз станах популярен, още бях в Даскал, кога станах популярен. Аз бях ученик на Виксана, Вирго. той беше в а... Винса, в Варна... И аз ти си бях, бил една. Аз година? бях в. Не, не съм бил. А, не това си... не знам защо го пиша навсякъде. Не ми съм. бе, брат. Не, не съм стъпвал никога в университет. Виж, стригов, виж, сяколко... си. виж, аз сега към Селен си поканил. Не съм стъпвал никога в университет. Не знам как изглеждат отвътре. Някой ден ще вляза и ще видя. 100% е някой. Ако казват ми, че е като даскал, ма не е точно и То, казват, да е, вле... е по ху. Ами, за да влезеш в университет, първо трябва да прочетеш табелката вход от, отгоре. И това не знам дали ще справиш още от там, нали? В смисъл. Може да не го разчита. Примерно. Да, именно, и да не можеш да влезеш въобще. <laughs> да, ако пише Entrance, обаче влизам веднага. <laughs> <laughs> оф, за какво говорихме? А, да. За Вирго искаш да кажеш, ма толкова да, аз неща в... искам аз пък да ти кажа. Аз бях, в... в, езиковата, а, викса на Вирго беше в економическия економически и аз станах известен в Даскал. Мечтата, само така ти окам, мечтата на всеки един тинейджър. Наистина. Да си известен. В Даскал, не да си известен да си известен се тая. В смисъл, по улицата повечето хора, също, ще кажа някои хора, които имат uh, social anxiety. На никой не Какво му пука social, social anxiety. Е, как е на български social anxiety? Социална тревожност. Социална тревожност. Хората, които имат социална тревожност, никой на улицата не му показа вас. Повечето хора си гледат газа, правят се някакви неща, Наистина, никой не му пука как изглеждаш. Повярвай ми, човек. Наистина, на никой не му пука. преси каквото искаш, ако искаш, ходи гол. Е, най-вероятно ще арестува да ходиш гол. Не, това, това не го прави. В това връзка го казах това? А, да. Аз станах популярен в училище. Не по принцип. Сега, тая популярност, дето имам в момента, е по-голяма от тогава. Обаче, се. е... Нищо. А тогава, да човек в смисъл, ти си направил американската а, американската хайскул, да. комедийна филм, мечта. Да, да. <сък> си гледал съм такива филми на ужас. Наистина съм се пръскал да гледам американски хайскул, комедийни филми, в които има някакво много популярно момче. Аз бях супер популярен в Даскал, нали последната година от 12 клас. И, и там много, много дойде той е момент, в който да се почувствам наистина и да си кажа: а, скосъм, Аз съм много голям. Минавай, карам гол в четворка комби, чупена. Отварям вратата. А и... там междувременно. Да, и, и падаше падаш и мигача всеки път, когато отварях вратата, обаче аз много се чувствах. Аз ходя в студентски град, смисъл ти си от шумен. Учиш в училище в шумен. А, вечерта имаш участие в Oxygen, караш след Oxygen, за втора смяна в. Шумен, да си изкараш часовете. Незам? Да. И аз такъв само изкачам. Да, влизам в стаята и... И така... И влизам някакъв мега разбит. Бил съм Фокси Джен вечер. Да, сега отивам за, за втора, смяна на даска и всички е, къста студентски град Тогава само, особено когато си от провинцията, на чуваш за студентски град, за тебе студентски град е Шибания, Лас Вегас, наистина е Лас Вегас, От... Отиваше, буквално нищо. <laughs> е <пял> <laughs> <to Arena, laughs> да, нищо общо. Се е носи в Олту арена, Да, нищо общо реално, нали, <laughs> абсолютно. Ама да, за тогава така се чувстваш това много ми повлия, така много да се чувствам, да в някакви моменти я съдържат тъпо. Такива си бях, ма си бях ми пишлемета в крайна сметка и сега и пак звуча като чечак. Мога ли, май, майкъл, ма. мога ли да кажа Майкъл. Майкълмана. <съпирам> Сигурно, разбира се. <съпирам> да, и сега се чувствам като че чак Майкъл. Те е хората знаят тази дума, пък да, вече всеки си избира... Как, как не как знам, не мога да, е да, мог да намеря се едно средата. Аз просто си мисля, че хората намират средата като станат на около 40. Забелязал съм, че хората на около 40 години намират тази среда, където да са партии, Uh, леко като дечковци, обаче да са сериозни, когато трябва да са сериозни. И... Май бързам да стана на 40. Прави. Виж, Емо, няма, няма някаква точна хронология на събитията в а, живота на хората. Всеки си следва свой собствен път. И ти можеш да се влюбиш на 20, може да намериш най-любимото си нещо на 30, може пък да се разведеш на 40, а на друг човек да му е в обратен ред всичко това. Обаче да ти кажа, лязов в какво вярвам. Че за всяко нещо в живота ти си има време. И а, яко е, че някои хора се успокояват с това, че може да успееш в много късна възраст. Може да имаш деца на много късна възраст и всичките неща. Аз ще кажа обаче, че не вярвам в това. И според мен е, според мен е за това хората си имаме определен живот, определен таймлайн за всичко, в който трябва да случат нещата. Не е случайно. М, а, научно доказано е, че една жена след определена възраст не е окей да ражда. Примерно детето има колко процента шанс за, за проблеми в а, uh -huh. някакви аспекти. Uh -huh. и, и затова смятам, че за, за всяко нещо си има времето. В смисъл не може да си дечко на 40. Не може да си дечко на 60, имаш внуци, имаш деца, имаш супер много отговорности. Да, винаги трябва да запазиш а, детското в себе си. Винаги трябва да имаш сърце, не да си стена, както голяма част от а, Gen X. Добре, виж, можем да обобщим, че реално погледнато ти си живял нещата в точния момент, така че да можеш да така прегърнеш всичко. живота вярвам си. Вярвам го, вярвам го. Точно в момента. Искам да те върна малко назад обаче, защото спомена два израза, които на мен са ми супер на сърце и са супер много част от моя живот, включително единия от тях го имам татуиран на тялото. Ти спомена две страхотни стоически сентенции. Не знам дали въобще знаеш, че това фактически е стоицизъм. Амор <фати>, за Марка врели ми говориш. Да, Амор Фати и Мементо Мори. Ти ги цитира пет минути по-рано в разговора. Да. да. Значи ли това, че си увлечен по стоическата философия за живота? Да. Опитвам се. Реално, в сърцето си, в душата си и това, което правя най-често, признавам си, а, съм хедонист. Това е просто. Емо, тук ще ти е много трудно. Аз съм. А... О, много. Много повярвам. Аз съм човек. Аз съм дете на живота. Аз Ставам с идеята да ми е много яко цял ден да ми е много яко, да правя много яки неща, да не съм мъча, да не страдам, всичко да минава по възможно най-тънкия и най-лекия път. Прати и сестри, много бързо прекъсване на разговора ми с Емил Търфа. Знам, че е изключително интересен, но няма как да не ви напомня да се абонирате за канала Чефо и да ударите една камбанка. Аз ще ви върна това ваше минималистично усилие под формата на качество и количество на това, което правя и разбира се, ще мога да се целя във все по популярни и все по-качествени гости. Ние ще надграждаме така стъполовидно. затова разбира се ми трябва сериозна аудитория в YouTube или поне така респектираща бройка на абонатите, така че се целим в 200 хиляди. Сабскрайб, камбанка, продължавайте да слушате разговора. Благодаря. И тук между другото ни е разликата с, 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 Виксана, между другото, на, да кажа, за Виксана. Виксана, примерно, е... Той е много аскет. Той е повече в отречение. Той е повече в много повече в стоицизъм от мене. Той. много повече работи от мене, много по-фокусиран е от мене, докато аз съм. Работя, обаче съм. Добре, е, така. Не искаш ли. Да аз съм, аз съм на маса, с мезета, с а, балканска история, ма истинска, както си трябва, да. По, по, на, на, прасе, следващия момент на скара в снега с червено вино и грея на ракия и междувременно времено Виксана обаче е бачка и той си мисли кое как да случи и така, което нали е... Аз се стремя към стоицизъм, затова хората казват, че е много важно да се стремиш, не да си... Okay. А, защото може и да не станеш. Сега в стремежа си много хора се побъркват. Супер много исторически примери има за това, наистина колко хора се побъркват. Аз се стремя към стоицизъм. Обаче съм тежък хидонист. Аз съм наслаждения само да ти е готино, да ти е хубаво, да хапнем, да пинем мате. Чао се, се е тук на гости. Едзи наш приятел. Абсолютно. Аре тогава разкажи пък в крайна сметка как се стремиш. Понеже стремя се е много общо. Дай ми точни конкретни стремежи в твоето ежедневие. Те са от две. Албума Албум ти. Албума е момента в който така ли се нарича той? Хъсъл Б, мое името. Хъсъл 2 okay. Това е момента, в който аз наистина си казах вземи са в ръце. Това беше този момент. Хъсъл 2. Хъсъл 2, вземи са в ръце. Марима. Готино. Да, и този съм го писал с сърцето си, ама не го казвам като някой миска или чалга певица с сърце. Със сърцето си. С сърцето си. Казвам ти, брат, със сърцето си. Имало е текстове, които пиша и имаме е така бучка в гърлото. Идваме, идваме да се разплача. Докато, докато пиша някои текстовете в Хъсъл 2. Защото ги пиша много истински. Правил съм музика, която да е комерциална. Признавам си го и това. Много често се случва. Коронавируса. Не, ето, сега ще го кажа. Коронавируса е момента, в който нямаме никакви пари. Спират участията. Жена ми ме тогава. Жена ми, ми носеше. Uh, идваше всяка вечер и ми носеше вечеря и закуска и обяд за следващия ден с десерт ми готвеше, а тя и работеше и ми носеше така по една-две бирички. Което. <съща> Това е скандал. Не сладко, е сл... сладко. Да, много е сладко. Много ме спечели тогава. Ти до така. Аз... В степен ли нямаше никакъв лев? Ми имах лев колко да си тревата. Браво, разумно. Разумно, нали? Гледаш в мащаб на нещата. Така, разумно, в... да. Проекция напред. Разумно е. А, и в това връзка го казах, това забравих си мисълта направо. Всекът с помислите треби Short term memory loss още да, те държи. Да, а, за какво говорих в тая връзка? Говорихме за хъса от две, за албума ти. А... и за това как ти си оставил сърцето в него. Иска да кажа нещо във връзка с това, с нещата, които се случваха преди. За коронавируса предполагам. Да, като някакви, А, комерс. За комерциална музика. Mm -hmm. Тогава направих. А, аз много добре знам, как работи в бизнеса по брат. брат. Смисъл, аз а... музиката съм изучил до такава степен и, и хората, защото ти казах, че съм човек, който много добре анализира хората и много добре, много добре разбирам как, как им работят умовете на хората. Направих две песни, които исках тези песни, ще ги направят да са хитове. С перфектните моменти, перфектните тес... перфектните текстове, да ги барна точно там, където да, да ги цък на хората. Направих Дон Омари само за мен. Това са ми най-големите хитове. Между другото, което е много интересно. Те песни ги направих с цел да направя нещо комерциално и да изкарам лев, което се получи. Аз пак си вкарам сърце. Той е музика. Няма как като... Кои правиш... са тези две песни? Donomar само за мен. А. За мен. А. Donomar. Dono Mar... Аз брат чувам, любов. Това са ми любимите ти песни. Това съм горе, брат. Велики. Да. Чакай, че ще ми ме копирайтнат от канала, не е му сега не, Няма, <laughs> ще, ще, ги свалим ще, ще <laughs> го спрем веднага. Да. Ма ти така го произнасяш, <laughs> каза, аз, аз чувах долно мари. А. и си чува, кое е това долното мари, мамка му. Да, да. и само за мен. И тогава направих тези две песни и сказах, тези песни са абсолютно комерциално насочени точно да цъкна хората там, където те искат да ги цъкна и да направя точно с най-хитовите поп, четири акорда, всичко. Ванката ти шеф, между другото, ги е правил и двете песни. Той пак е от хората, които много, много добре знаят как да направят един инструментал, да стане точно толкова хитов, колкото трябва да бъде. Шаудаут. Uh, така, поздрави. Поздрави. Uh, да. Приветствия. Приветствия. И тогава направих тези две песни и то са видя. В смисъл, хората ги харесаха, хората си ги слушаха и аз казах, ясно, значи хората, които са в поп фолка те просто правят това, което хората харесват и така нататък. И да се върна на Хъсъл 2. Mm -hmm. Исках да ти обясня за Хъсъл 2. Хъсъл 2 няма нито една такава песен. Не ти ще фалираш, момче. Ни ми пука. Хъсъл 2 има 12 песни. И тези 12 песни съм ги направил е така за себе си. Да си ги пусна, <laughs> си ги да да се изкефя, да изкефя и да си релейтна сам на тях. Аз си пея за мои си неща, за мои си проблеми, за мой си живот. Не за неща, които хората биха релейтнали. Колко голяма група от хора би релейтнала на тая песен? кой, кой? кой? А, Релейтнал? Какво беше? Биха се припознали. Биха се припознали, да. А, а, да, а, направих а, този албум изцяло за себе си. Ти хубаво си го направи за себе той, си, да. той обум не е за... Защото някои хора казват, нали, той албум е за вас. Заради вас е за феновете. Той албум се го направи за мене. Направи е... си го аз да си го слушам, аз да си го харесвам, да си го обичам и той си е мой обум. И знаеш какво? Един ден пак ще го кажа, това го бях казал в едно интервю на нова и ми го изрязаха между друг за кол колкоата. Може да го изреш, ако не е прекалено готино. Един ден всички ще умрем. И в крайна сметка, най-ново за мен има значение. Е, е така, нали, какво съм оставил на хората естествено, и дали съм го оставил а, за все едно, направено конкретно за тях, и дали съм го оставил с мисли за себе си, мои преживявания, емоции, нещо, което ми е... неща, които са ми помогнали, споделям в този албум. и хората. Просто те да намерят себе си, не аз да им го вирна в, лицете, в, в лицата. И това е, това е разликата между комерса и нишовите артисти, нали така ги наричат нишови, нишови артисти. Да. Явката дълга поздрави, между другото, той така се нарече... Приветствия. В, приветствия в едно от последните... в последните, последното си интервю, реално. Uh, той каза, че е нишов артист. Е нишо. Нишов артист и аз а, не искам да казвам, че съм точно нишов артист, обаче наистина разликата между нишовите артисти и комерциалните артисти е, че комерциалните артисти са ето Виждаш ли го това? Е, това ти харесва. Това е за теб. Смисъл, това е точно за теб. Релейтвай, релейтвай. Това е направено точно. Припознавай твойта... гл... се, припозн... а, Да, припознавай се, припознавай се. Твоята група хора, а, а, те трябва да са припознавайци, да са харесват Това И дано да, да бъдете максимално повече, за да може да аз да изкарам повече пари. Нали, а, докато при нишовите артисти, които повечето хора казват аутаджи, альтернативни и така нататък, и на, така нататък, голяма част от тях правят музика просто е така на, на тях да се им харесва и, и те да се припознават. Не, и ако някой случайно се намери, нека се намери. И аз за това, между другото, на, Uh, много са кефя, това което аз си виксана и цялото СКГ изобщо, кога аз си виксана и Мишел и всички, всички, казах само хората, които пеят, иначе има още 20 човека, които бачкат за СКГ. Uh, всички хора се стремим към това, да правим някакви неща, които на нас ни харесват. И просто ако някой са препозна в това, Емо, то, ще това е, е страхотно. Това е супер. Нали ти а, така, самостоятелно си открил а, принципите на стоицизма, като те слушам. Споменаме Менто Мори, това, което си казал на интервюто в Давойс, че всички ще умрем. Да, това отново е да, същото. Нова телевизия беше. Нова да. телевизия, извинявай. А, то, то това е същото. Помни, че си смъртен и че времето тук ни е супер ограничено. И минава и всеки ден, всеки един от нас е по-близко с 24 часа до своята кончина на тази земя. И ако не го използваш и за другите хора, а само единствено за собственото си благополучие, наистина някакси смисълът, поне за така, добрите хора, според мен би се загубил. Така, това е всичко хубаво. А, въпросът е, че трудно ми е да видя как ти би капитализирал това твое желание. Защото щом знаеш как се правят хитове, ми направи 6 хита и направи 6 свои си песни за себе си. Не ми трябват пари. Нямам нужда. Наистина, нямам нужда. Казвам го от сърце. Някои хора казват, не, е всичко е пари. За мен е, наистина не, е всичко е пари. Всичко е отношение. Аз а... ако с жена ми съм в добри отношения, Аз, с приятелите ми, с са... близките ми даже, с семейството ми, ако съм в добри отношения, това ми е най-якото нещо. Наистина, само това ми стига. И... Чувал съм много хора как го казват. Това просто е и така е, да звучат народно. Аз го казвам наистина. Наистина е така. Н... Искрено няма значение за мен. Знаеш, кога ще направя комерциална песен? Кога хората ще видят от мен комерциална песен? Кога? Като нямам пари. Тогава ще говорят. Когато ми е трудно, когато е, нямам как да преживявам, не ми стигат парите. За Добре, на тогава ще направя, тогава комерциална песен. Иначе не. Не можеш ли да ги преплетеш? Тя да е хем комерциална, хем да е това, което ти чувстваш в момента и да си го пееш за себе си. Не става, право съм това. Защо не, не, не става? ми, защото е... Как се казва, gut на български? Твоето усещане. Моето усещане, да. Просто съм се гузно след това. Аз съм такъв човек, дето... Uh, много съм гузен. По принцип. Като характер съм такъв. Аз малък съм такъв. Ако, ако, в този подкаст ти кажа нещо или приното, да прекъсна по някакъв гарен начин, нещо ти кажа, дето де е по-тако. Аз знаеш, после това ще го мисля една седмица. Ще стоиш съм една... И ще го мисля една седмица, ще съм... Уф, не трябваше тук да да, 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 прекъсвам така маку... чефо. Не трябваше да му казвам това. И, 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 и знаеш, какво ще стане? След 10 години ще се сетя пак. И пак... И пак ще го припомня ще ми стане много гадно. И затова не обичам да, да балансирам. Uh -huh. Много ми е трудно. Опитвал съм, наистина съм опитвал да балансирам в музиката. Възможно е. Има артисти, които успяват да балансират комерциалното нали, с, с, с това, което абсолютно и само те искат. Понякога абсолютно само и това, което те искат, става комерциално. Сега Хъсъл 2 е абсолютно и само това, което аз искам. И ако стане комерциален успех, какво да направя? Ама това ще е много сладко за мен. Това ще това ще е най-яката емоция, която съм изпитвал, защото аз не съм го направил, за да, за да имам някакви дивиденти, да изкарам пари, да стана много известен. Аз съм го направил, защото го обичам. Аз обичам много музиката, обичам да пиша текстове, обичам да, обичам да мотивирам хората, обичам да им давам, да им давам смисъл. Нямаш идея, брат, както аз съм ти писал на тебе, за твои клипове, как, супер много съм се изкефил на нещо, което си казал и съм се надъхал. И това е за стоицизма, тези неща. Е супер много, това супер много ми е повлияло, наистина. Също и при моята музика. Аз правя музика. Има хора, които в Инстаграм пишат, братле, Фелис, коя държава съм, много ми е трудно, не мога да се справя и твоята музика ми помага. И аз знаеш какво правя в този момент? Лягам си и спя спокойно. Много спокойно спя. Не спя в най-скъпите завивки, не спя в някое имение, не пия най скъпи алкохол. Много no, обичам алкохол. Всички наркотици съм спрял, но алкохол си го тачат. <laughs> да да. <laughs> обаче, се си лягам и спя спокойно. Адски спокойно спя. Наистина. Адски спокойно. Защото знам, че всичко, което съм го направил, е чисто намерение. За мен намерението е много важно. Не изхода. Защото намерението ти може да е комерциално изхода да не е. И обратното. По всякакъв начин може да случат нещата. Имаш дует с Теди Александрова в този ред на мисли. Това от коя посока на твоето творчество е? От комерциалната или по-скоро от това, което чувстваш вътре в себе си? Директно ти казвам, абсолютно искрено. Това е, колкото и е да е смешно, е от двете. От комерциална страна, аз се изкифих да направим така песен, защото ще е интересно за другата аудитория, която нас не насуша. За мен е важно а, колкото се може повече хора да стигнат до това, което правим ние. Защото по този начин може да повлияем, да, да повлияем на повече Хар, хора. Така е. а, от друга страна, а, тая песен я направих. Готов ли си? Готов съм. Вино, исках да имам така чалга песен, ако да има... <laughs> Аз съм си балканец. В смисъл, тая песен минахме през много трудности. Честно. В смисъл, казвам ти, тая песен направо... Е, буквално след като снимахме клипа и направихме песента, си казах... Повече с хора от този бранш не искам да работя. Е, ба ми са майката. В смисъл... Знаеш <laughs> какво ще ти кажа? Рапарите, рапарите, дето ги водят най-големите бунтари, Uh, Най-лошите момчета, горекни. Знаеш и колко тук... са възпитани! Знаеш колко са възпитани, колко добре се държат и колко са сериозни. А uh, от това, от което имам експериенс в чалката, знаеш какво става? Опит. За от това, което имаш като опит. Да. Смисъл... Скандално Някой е. Вече и не разбираш кога ти те поправям. <laughs> да. Ама аз съм много дразни, да, а... каза експириенс аз опит и си е, толкова... Е, е, ще толкова... в коментарите. Ти си толкова не, вътре, а... вътре раз, в процеса а... раз, раз, и аз казвам се Играта. Казвам ти смисъл, наистина, да. разказвам се играта. Двете причини, наистина, които бяха. Едното беше комерциален успех, другото да начеша крастата. Е, така. Събрано, най-просто казано, да сначеша крастата, и комерциален успех. Да те върна към изречението, което каза, защото аз абсолютно резонирам с него. Именно това, че ти по този начин може да достигнеш до нова аудитория. Това беше една от причините аз да снимам в а, Чалга а, клипове. Имам два или може би три, ако не се лъжа, чалга клипове такива, нали? О, той говори против чалгата, пък също снима в чалга клипове. Как е възможно? правил съм цяло отделно видео, защо съм го направил. Та, с това твое изречение просто ме навяна мисълта за моя път. Така че абсолютно да. те разбирам е, и съм то, съгласен. Малко е, аз имам татуиран между другото на, на десния крак имам татуиран и лидан. Аз съм много голям геймър. Това не знам дали го знаеш. Но, и това е нова тема, да. Ново да, 20. Но... Много тега в геймър съм. Това ми е, може би, най- най-големия в живота. Това ми е място, където се чувствам най-голямото най-, най бягство, искаш да кажеш. Най-голямото бягство, да. да тване, Вече са останали трима души, които да ни гледат да, заради а, мен. А, а... Гаранция. Там, там също съм най-спокоен, най-добре. Там не съм емотарафа, тарафа Там сега някои хора ще ето за къв са мисли. Не, просто в смисъл съм си емо ще играя е ли. Така се пише. Ремо ще играе. Да, това е сладко. Да, това е един приятел, го пишеше на мелито в продължение на 2-3 години в Инстаграм. В Поч всяка вечер Ремо ще играе ли? Аз така се написах, в крайна сметка. И там съм с а, други хора, други приятели, други общества, които са геймърските и ми е. Супер, чил, ми е, супер, спокойно се чувствам, като изляза навънка и, както ти казах по-рано, да свърша някакви обикновени неща, се чувствам. Uh, понякога нелепо сред хора. Uh, там, там мога да правя каквото си искам. Наистина в World of Warcraft, в CS, в uh, Лига, в uh, FIFA, в всяка една игра, която се ще мога да изредя 100 игри в момента. Мога да правя каквото си искам, мога да говоря каквото си искам, мога да обиждам, мога да псувам, е така да нареждам яко. Сега ако тръгна да псувам и да нареждам и, е, и е, ще... Няма да е толкова приятно, колкото ако съм просто някакъв човек. Защото когато си някакъв човек и псуваш, нареждаш, другите хора са... Да, да. Така е. Както, пред, както понякога под някакви постове и твои постове, и мои постове, прям качваш нещо и долу. Кой го интересува? А, много добре му каза. Кой го интересува? Наистина кой го интересува? Никой не го интересува за тебе. И всички са такива прав си. Обаче, ако някой известен човек напише кой го интересува, ще му напишат. А ти па кой си бе? Ти кой се да кажеш, че не те интересува? Ти какво мнение имаш да кажеш, че не те интересува? За много голям ли са И аз мога да вляза в играта и да кажа... ...centered... Е, е, е... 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 Да. Виж, ако обидите ти са аргументирани, давай направи ги и тук, за някого или за нещо. Моля те, бъди абсолютно автентичен. Ако имаш нещо, което никога не си казвал, сега е момента, защото пък тръгнахме в посоката на обидите и показването на, на, емоциите и чувствата на човек в игрите, направи го и в разговора ни тук. В албума ми най-добре го правя това. Храниш не, всички наред. Не. Е, как звучи направо? Да не, не храня всички наред, казвам си каквото се мисля. Ето за бизнеса, за шоу-бизнеса, защото шоу-бизнеса в България под е под всяка критика. А то предполагам, ама емо, това не е ли вече супер изтъркана посока, бе, човек? Имам чувство, че всяка втора песен бе то за това. Ама изтъркане, защото е така. Наистина е така. Наистина, наистина шоу бизнеса в България под всяка критика е по-рано. Като говорихме това за Лили Иванова, Споменахме, Васил... Лили, Иванова, Васил да, споменахме да. Лили Иванова, Васил Найденов. Това са хора, които са Съжалявам, че го кажа. така, аз не искам да е обидно, но това са държавни артисти. Тогава е било комунизъм, а, държавата ги е подкрепила, бутала, правила е всичко за тях. Държавата какво прави за нас? Нищо. Държавата не прави абсолютно нищо за нас в момента. Абсолютно нищо. Опитваме се да драпаме сами, докато от другата страна на Запад има американци, които имат Холивуд. Много холивудски песни не са толкова успешни, колкото испански песни. Много холивудски песни не са толкова успешни, колкото гръцки, колкото сръбски, колкото македонски. От Босна, даже. Джала брат, Буба Корели, също. Има артисти от Македония. Има артисти, които на. Наба... В Русия, даже! В Русия има страшно успешни артисти. JCI, който вече е Джесито. Джесито. С който Думайо и на Луну двете ни песни. Знаеш какви гледания прави в Русия? Той прави повече гледания. И има повече фолуари, повече нари от Русия от мене. И страната не прави нищо за това. Затова аз много често харесвам метода на Америка, харесвам как Запада работи, но а, харесвам го и това, реално обаче не харесвам, дразня са, че на изток не е така. Много са дразни, че на изток не е така. Америка е държавата на маркетинга. Те работят, маркетинга им е изключителен. Трави скот пуска песен и прави... А, прям 10 милиона, не, Трайс е прекалено голям, да знам, който и да е, американски артист прави 10 милиона гледания и 10 милиона стрима. И за някой сръбски певец и прави 100 милиона и 200 милиона стрима и все едно нищо не е станало. Никой не говори за това. А там звезди им правят, на награди ги викат. Тук вече искам те прекъсна. Да. Отношение, цялата звездна култура, която е там за холивудските звезди, е несравнима с тук. Сигурно е така, да. Две неща, които искам да изкоментирам, преди да ти оставя монолога да бъде довършен, нали, с неговата кулминация, епилог, заключение и така нататък. Така, първо, а, има един много хубав лав не питай какво държавата прави за теб, а питай какво ти можеш да направиш за държавата. Забравих кой държавник го беше казал. Много е популярен. Не търси нищо от нея. Аз съм си изградил психиката на този принцип. Да си правя нещата и живот и здраве да успея благодарение на мен. Не на някакви улеснения от българската държава. Това първо. Ще имаш възможност за реплика и дуплика към това. И второто. Конкретно за Лили и за Васко. Сега без да съм някакъв адвокат не са държавни певци. Имайки предвид, че едно време те са били стотици такива. И само тези имена или мож е, не! може би още две-три са останали до нашите. Те са най-големите. Наш... Те, най те са, със сигурност, ако става дума за това, както в, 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 в всеки бизнес, във всяка сфера има най-големите. Те са си най-големи. Там изобщо не коментираме. Наистина, Лили Иванова може би по-голям артист от нея няма. На Васил Найденов също. Обаче все пак са били наистина много подкрепени от държавата. Подкрепени държавата. Съм, не забравяй. Виж сега. Има и това, че тогава всичко е било затворено. Ние не сме слушали толкова а, а, западна музика. Никаква музика, реално да сега се слуша доста. Съветска, най-вероятно, само се е така слуша. Въпросът е, че няма как те да не, не имат възможност за по-голям успех, когато хората са затворени в това си общество и имат шанс само единствено за това, което се пуска тук, на пазара, така да се каже. Да. Може да една малка пауза да нацепим, брат? А, ще пикаеш ли? Да. Ти как се стискал, миличкия? Мале, брат, поне половин час искам. Между другото, това, което казах преди малко за феновете, че няма да ми пука, нали, ако не се ефект на музиката, няма да е точно така. <съкъл> Със сигурност. <съсъс> Жена ми преди малко ми го каза даже това. Вика, ами аз се познавам тебе. Э, ти си, ти си много такъв, в смисъл казваш, че няма да ти пука, обаче много ще го мислиш после, ако хората не харесат. Със сигурност, в смисъл, сега э, няма, няма, човек дето да, да не го, да не го подразни това хората, да не хареса това, което е направиш. Защото ти стоиш, това е ти си е твоя ти влагаш сърцето си, правиш нещо и накрая хората са, това е тъпо, това е много гадно и ти си, как ще е топо, как ще е гадно, това е аз. Толкова много време отделих, една година от живота си отделих да го направя това нещо. И да, малко грешно се изразих, може би преди малко, като казах за това, че няма съвсем да ми пука. Може би, да, ще ми... Ще ста... ти позапука ще, ще ми... малко. Не, а, ще ми стане гадно. Да. А, а аз хората вече не го. Из, изграждам нова методология за воденето на този подкаст. Когато ти кажеш английска дума, няма да те прекъсвам, защото е грубо, но след това ти правя дисклеймър. Ще я поправяш. Да, ще. ще да, Ти ще правиш дисклеймър. добре. Да, разбирам. Заиграх се и аз. При малко казваш крафт, визираш дарба или по-скоро занаят. Да, да. да моят занаят, моят си нещо. Ми, естествено. Колкото и, колкото и, да си чешици да си го правиш е така просто, защото ти е кеф, защото е кеф да го правиш. Все пак хората всяко нещо го правим за... Ще кажа валидейшън, дева. За валидация. <сък> за валидация, no. да. Всяко нещо го правим за някаква валидация. Искаме да сме оценени, искаме да сме харесани. Всеки човек, няма човек, който да, да е тежък единак и да не му пука, ама на 100% да не му пука за никой. На мен е, нали? В крайна сметка, по-скоро аз като казвам, че не ми пука, искам да кажа, че не ми пука а, какви ще са последствията толкова. Uh -huh. Ама със сигурност ще се чувствам много добре, ако хората, хората го оценят. Аз ти благодаря, защото си супер автентичен в момента. И ми е наистина удоволствие да виждам един толкова разголен, слава богу, само душевно човек. Да, слава богу, между другото. Наистина. Да, това няма да е нужно. Аз не тренирам, защото това ще няма да е изобщо красиво. А няма да е красиво да тренираш ли защото така. Не, поничина. не, до, до, да. Грозна работа е. Това, да, да, грозна работа. Да спортуваш. Да. Как ще спортуваш? Ужас. Добре, само кога... игри на компютъра, и това е. Кога ти излиза обомаймо? По принцип, го готвим за май към юни. Обаче... не се знае. Добре, мога ли да участвам в някои от твоите екранизации, конкретно някое видео, като някой, който преминава и го убиват на третата си? Да, е, нещо, разбира се. Ако, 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 ти, ако, ти си окей okay, става. с Някаква поддържаща роля, 30 лева на ден и парче пица, абсолютно се... Мале, каква е тая цена? Еби сега, прецени си. Това ще най-държа. Най-якия хонорар за участник в клип Евар. Tamam> просто -да, държа пазара. Някога, Не Евар! Да, някога. Колко песни са готови от обърна? Всички. 12. И какво чакаш още два месеца? 12 песни са готови. Чакам микси мастеринга да бъде до финалния си вариант. Да го докараме с JS. Моля го работим. Това е страшен талант. Дай да го обясним това нещо. Аз знам горе-долу какво е Микс и Мастър, но 100%, 80% от хората, които ни гледат в момента, идея си нямат какво е това. Еми, Микса е, а, грима, който слагаш в началото, сенки, спирала, червило. Това метафора ли е в момента? Да, и хората много добре ще го разберат. Добре. А, мастеринга е пудрата финално да са изглади всичко и да стане каквото... Пудрата се слага първа май, бе. Чакай, тук дамата, каже, пудрата ли се слага? Накрая май. И накрая. Да, той тая пудра, която се слага на клиповете, за да не Да, е това финалното, okay. е... Да, миксинга е, миксинга е как ще звучи изцяло... всяка една частота, ефекти... Да, да, колко са силни барабаните, колко са ти, ехо, колко ти е, да. силно звукоизличане. Е, сега точно е за това нещо, бавим албума в момента, защото на мен не са ми достатъчно силни барабаните. Искам да блъска. Както го казвам в нашите среди, трябва да блъска, трябва да е... Трябва да е гармеш. Трябва да с нера да пляска. Всеки един артист, малко преди да изкара албума си, има един много конкретен момент, дето му е най, дето му е най-най-най от целия албум. Кой е той и ако може, в момента да го звукоизвлечеш. От кои, за кои моменти ми говориш? От Момент записа, от, от някоя а... песен. Момент от някоя Припев песен. Припев ли ще е, текст ли ще е. Ах... Нещо тук да издадеш, както се казва. Нещо, което никой още никога не е чувал. И това ще е премиерата на този звук. Или текст, или рима. Айде добре, може ли да го пусна на микрофона? Пусни го, айде.

си докато затънах това между другото, на ново Ферари си мислех докато затънах... Ново Ферари си мислех докато затънах в много, много провали. От Аверна версия изгубихме, защото в квартала не ходим да палим. А, това е... То описва живота ти, брат. Буквално. Да, да в, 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 два реда. Буквално. Не мислех се за скъпи коли, мислех се за това, обаче спряхме да пушим. От аверна версия изгубихме. А, ново Ферари беше а, стих от а, ред, т.е. Тоест... От две песни. От две песни. Да, първо пуснах Ферари с два бона и Виксана, Вирго, което е ново Ферари, искам в гаража ми, ново Ферари, а, имаш окей. масаци ми, дай да ги палим. И след това в Само за мен, в бриджа мисля, че беше ново Ферари, искам в гаража ми, ново Ферари. Това го имаш знам аз. масаци да, ми, да. да. И така е. ти Ферари, пак това новото Ферари. Много Ферари, докато си мислех за тънък в много провали. До вече се изгубихме, защото в квартала не ходим да палим. До кога стоя номер с това Ферари, бе, момче? Измисли вече нещо ново, бе, не Еми, е така, само... тот, тот, новото се измисли покрай това, защото тези неща ги преосмислих. Преосмислих се приоритетите, преосмислих се живота и, и ги споменах същите работи от преди. Обаче малко с а, друга гледна точка. Братко, какво не казахме още? Помисли си, защото както гостуваш веднъж за живота си в подкаст, предполагам следващите 25 години, няма да те видим никъде другаде. Така че сега е момента. И още мъничко ще мъча и те пускам. По-скоро ти ме питай нещо. Аз да те питам. Да. Какви са бъдещите ви творчески планове? Е! Последния клип, студено ли ти беше? Не <сък> студено беше между друг. <сък> <сък> Мани ги ти е глупости, да. брат. Ами, виж, освен... Mm, бъдещите а, творчески да. планове... Не, не, не ми отговаряй. Беше... Аз, аз не... А ти си в... кажеш. Да. Давай, айде. Ох, ужас. А, бъдещите творчески планове смятам да... <сък> смятам да правя колкото и клише да звучи по-стойностни неща, които да карат хората да се променят. Да, да имат по-добър живот, колкото и странно да звучи през музика. Защото става. Между другото, това става. Може да, да се мотивираш да имаш по-добър живот чрез музика. И. Имаш ли с, някакви... Си свира на китарката и си пея вкъщи и си пия. И ще си гледаш телевизия успоредно с това, да. докато играеш компютърни игри. Да, и ще гледам Чефо. И... Боже, опази у бок, както се казва. Да. Не те питах нещо важно. Има ли някакви дуети в новият ти албум? Или соло барабани, 12 песни? Няма да ги кажа. Е! Дуетите. Е, няма Ай, да... поне една де. Един да кажа. Да. А... Болът първи. А, Боро, първи. Е. Сега, той е доста близко до така представите на човек. Изненадай ме нещо тук. Ясно е, че и, и сега ще пак като не каза Вирго, да, е ясно. Честно казано, хората, които са на фид в този албум са фид, българската дума. Да. са участници. Партньори. Партньори, участници, да, хората, които са участници в този албум, заедно с мен са такива, които ще очакваш. Няма неочаквани артисти, всички са хора, на които са кефия, хора, на които им слуша музиката, имали сме песни преди това. Няма нещо... Всичко ще си бъде... Няма нещо вау, вау да. мале. В посоката на трап или в посоката на регетон? Што? Трап, трап. Да. Регетона Н... го оставяш? Н... Нито една регетон песен няма. Това е интересно, защото пък последните ти май са по а, а, регетона... регетона не предрасполага да е разказвателен. Е, е. Тук пак сега толкова кон контравър... А... Противоречиви твърдения. Толкова противоречиви неща а, не съм казвал никога. Ама в един подкаст, в едно видео не съм казвал толкова противоречиви Аз не, мудикант, неща. не знам кое е противоречиво. сега, след, след това видео, кой знае колко хора ще ме намразят. Нищо. Няма, Нищо. довърши го Нищо. това сега <laughs> за, за, за регетона. Да, да съм да е жив е и здрав, и... само да... да. Uh, просто регетона някак се не знам, не предразполага, поне при мене, не предразполага да е разказвателен. Рапа е трап, рап. С... Стига. Рап и трап е едно и също. Така ли? Трап, да. Да, да тук пак, мале. Аз се, чувствам се като Кания <сък> Уест. Честно ти казвам, чувствам се като Кания Уест. Имам чувство, че след uh, това видео uh, това ще бъде качено в TikTok и ще ме направят на нищо. Поставяш нови и трапа, Рапа и трапа е едно и също. Просто... Uh, не какво стана? Хората почнаха да си позволяват повече, от рапарите почнаха да правят по поп музика, почнаха да я смесват повече, почнаха да правят по певчески неща и рапа го нарекоха трап. Разбира. Това стана рапа и трапа едно и също. А... Във връзка с това, какво исках да кажа, а... Ти вкара много бомбастични твърдения, така а, или иначе. Аз, аз аз. Изходихме за... от регетона, че не можеш да мисълта. разкажеш история в регетона. Еми да, просто, просто за мен регетона е, регетона е такава музика, където е по-романтична, по мелоди, аз... мелодична, да, танцувална, докато. А, а, рапа. Рапа винаги е бил социална музика. Винаги, винаги, откакто има рап. Откакто е създаден, а, рапа е социална музика. Тя е музика, в която хората споделят проблемите си, някакви житейски неща. Да, психологически, 2... не толкова битовици, може би. Еми, битови, пъл, зависи. Хъсъл 2... 2 е такъв албум. Няма как да е Фрегетом. Аз а, не мога да кажа Нещата, които ще кажа в рап, в регетон, колкото и сега да звучи е, странно, защото тя музиката си е музика, текста си е текст. Ти, ако напишеш един текст в рап, ти можеш да го напишеш в чалга, може да го напишеш в регетон, може да го напишеш в джаз. Той текста винаги може да го вместиш. Една-две думи махаш, разместваш так, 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 флоа, всичко го подреждаш по някакъв начин, по който да се впише в, в стила, в който искаш да направиш музика. Просто регетона то по-скоро е... Регетона не е такава музика. Просто регетона аз го свързвам с това. Регетона аз винаги съм го свързвал с... А... с яко настроение, мелодична, неангажираща музика, забавление и... и, това е. Не, че не може и в регетон да изпееш неща, които да са по-социални. Защото е, но... ето много як пример е Ануел АА който аз много съм повлиян от него. Даже прическата ми е тая с бретона и това си я направих от Ануел. той е от Пуерто Рико, регетон, артист, който преди е правил трап. Има и трап песни в момента. И той казва в песните си, че регетона го е спасил, регетона го е... го е вкарал в хубав път. Един вид. И... Просто повечето регетон музика, повечето регетон музика, която слушам, е... е... Но е... Не знам как ще прозвучи пак това, може пак да е контравършал е баса майката. Но е лековата. Регетон е... Регетона е лек. То е за... Той е... Той е за... Е, така да ти е готино, да ти е хубаво, да си хапнем, да си пинем, <laughs> е, е, това е, с това свързвам регетона. Слушал съм мацки много регетон. Наистина, пръскал съм се да слушам регетон. Обаче рапа винаги е така в... Поне при мене при хората може да е различно. При мен рапа е социалната музика. Там е място, където можеш да пуснеш бите и да, да изразиш някакви... някакви твои мисли, дето не би ги изразил в тръц. Като, не му казвай така, аз съм си за трец. а, аз написах последния ми трец е гледам Ергена. А, то. Да, да. Интересно. Между другото трябва да гледаш реакцията с баща ми. Понеже реагираме на ергена. На, аз баща си, между другото, е голям. Пичагайте. И... Направо ги разкъса. Е, на Точ топчаната... Видео, видеото с Киро Брейка беше супер силно. <сълт> Ох, па Киро, как се изнерви? Мале, как ги псува. Е, е, Викса Виксала Вирго е най-големият имитатор на Киро Брейк. В смисъл, с него сме, като примерно, ще ходим някъде и трябва да тренираме. Čia ne, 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 ne treniruoklė. Net rada treniruoklė, tai nuvyko, tai ėmė treniruoklė. Neštata, madėš. Изобщо... Сополанковци. <си> Сополанковци. За мен ще говорят. За мен ще говорят. Сидите, пардите, лайти. <си> е, как да не му се надъхам сега да изляза на мънка, да малко баскетче да разсъкаме деца мика. <си> Тук да направим един специален шаут-аут за Киро Брейка, защото в крайна сметка това е един от съвременните български будители и определено един въпреки... от най-стойностните български ютуб-криейтери. Само да кажеш. А, въпреки различното мнение, аз съм човек, е такъв човек, където някой ще каже фурнаджи въпреки различното мнение, колкото и да не съм съгласен с супер много неща, е, яко е да има друга гледна точка, защото е, само една гледна точка малко... О, не, не, прав си. А то пак става комунизъм, прав си. пак е комунизъм, защото за това изкачат си? няколко човека, които говорят за едно и също, вкарват едни и същи теми, пропагандират една и съща политическа система и става комунизъм, който е просто по друга форма. Това е много дълга тема, която просто не искам да отваряме, защото още два часа ще го Може говорим. Може да дойда пак като, как скаш при Любожечев, Асен Генов. А, <сък> да, ще си правим собствен контракоментар. само дето аз съм Махленски Асен Генов. Изкачвам тук рапър с, с уискито, с това ще... С, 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 с пурите, с това ще завивам масета. Не, нищо че не пуша. Ще завиваш тютюн. Да, ще Добре. завивам тютюн. Ми, емо, виж сега, мисля, че това е един естествен такъв а, край на нашия разговор. Ако искаш, кажи две хубави думи на тази камера за хората, които ни гледат и слушат. Между другото, вече съм и в е, това Spotify. Е... Така че... В Spotify ли си вече? Да, но ясно е. Но в това ми е най-трудно, между другото, винаги накрая. Еми, ти... не защото... се зори много. Като цяло. В който, че, си казвам, преди да кажа нещо такова, си казвам, сега не казвай клише нещата, кажи нещо различно, бъди альтернативен, бъди различен, ама... Кажи да сме живи и здрави, да сме... ще освен да кажеш, на здраве! Да си хапнем и да си Обичайте се близките, подкрепяйте приятелите си в това, което правят, обаче бъдете критични към това което те правят, за да може да го правят по най-добрия начин, защото а, един човек с. А, а, как се казваше? Attention а, Deficit Disorder. Не Attention Deficit Disorder, а, а Yes Men's. Ага, окей. Okay. Да, и, не Yes Men's. Yes Men. Uh -huh. Да. А, Ако казваш на всичко да. Да. Не се заограждайте с хора, които ще ви казват всичко, че сте най-добрите, най-перфектните и правят всичко както трябва. И а, повече вярвайте на гъд си, отколкото на сърцето си на, на мозъка си, защото... На интуицията. А, на интуицията, да. Както и да е. Защото сърцето много често казва едно, защото сърцето обича само хубавите неща. Това е, винаги сърцето обича само хубавите неща. А, мозък, мо, мозъка. <laughs> мозъка обича може, мозъка, мозъка обича това, което е правилно. Гъд uh, филинга, интуицията е, е, това, което е най- най-истинското. Е това е те пеперуди в стомаха, е това усещане, което го имате е тук вътре, е точно и в тази част на тялото. Това ви казва, това ви дава според мен, аз както казах, аз съм селянин, просто так може и да не ме слушате се тая няма значение. А, аз специално най-ново в това вярвам и деца века причев съм И сме живи Да, това е Ин... интелектуален участвам в интелектуален подкаст. А, моля ти си, не. Да. Пазил ме Бог, без участвам, Участвам в интелектуален подкаст. Щом стигна до там, си да поканеш такъв човек като мене, и значи... по-надолу съм падал. Спокоен, значи... Ти. <сък> а... ти не си ми най-тъмната страница значи, от географията. Значи, приятели, всичко е възможно. <сък> всичко е възможно. <сък> Точно така. Благодаря ти за гостуването, брат. И аз ти благодаря. За Искам да благодаря и на зрителите, ако са останали до край с нашия двучасов разговор. Може би и повече от два часа вече излязоха хора. Ако харесвате това, което правя... Желателно, щях да кажа трябва, но е желателно да ме подкрепите като дойдете в Клуб Лъв, моята затворена дискорд група, в която се съдържат най-отдадените ми така фенове на канала и хората, които ме подкрепят най-отявлено. Така, разбира се, ще ударите рамо на това, което създавам посредством своя членски внос, а разбира се, имате право и на еднократно дарение в Револют. PayPal също, чефоромакломба, ето тук излиза и разбира се с YouTube бутона Thanks цъкнете лайк на видеото, това са най- най-стационарните неща, които трябва да кажа във всяко видео, но това, затова в крайна сметка съм ютубър. Аз мога да завърша само по един начин. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!